Vixe, manda. Моля, увеличиш малко светлината. Леле, как се разхожда? Ушна краста. Да. Оп, Ушна краста. идеално, идеално, идеално. Ушна краста кърлиш, микроскопичен. Ти много ги разбираш, бе. И Илян ли толкова ги разбира? Чакай само една минута да стане изпирал. Няма една минута. 50 секунди, на 50 секунди, чакай.